16 и останалите 5 гола. Така, Николай Атанасов стартира първи, Любо Иванов втори, Румен Пълнов трети, Камен Чернев четвърти, Иван Събев пети, Антон Трифанов шести, Горан Генчев седми, Борислав Димитров 8, Явор Гочев 9, Борис Барбалов 10, 11 Росен Тодоров, 12 Костадин Костадинов, 13 Димитър Лалев, 14 Борис Малинов, 15 Краси Цолов, 16 Илян Димитров, 17 Николай Димитров, 18 Чавдар Марийски, 19 Никола Николов и 20 Георги Димитров Крашев. Това е стартира. Така, някакви въпроси, неща, бала... Това е стартовата решетка. Карт. Сега ще го избереме, знаете как се избира в картовете. 13. Както винаги. Обратна ръта миналото състезание. Да,